Сега ще ви покажа как от бисквитки се направите супер голяма сговнясваница. Значи, трошите ги, в смисъл, разполовявате ги. Сега и ги броите. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 на 3. Всъщност само 2 ще ни трябват. Взимаме шоколад. Топинг. Шоколад. Изсипваме на по-голямото. Да стане като едно. Не баш като едно. И е така. Както това. И малкото го слагате отгоре. И затискате колкото да пукне. Така, взимат и сега направите същото и на другото. Много сложно печали се. Може да е по-малко, но в случая по-голямото трябва да го сипте върху по-голямото. И растече се, мамка. Но трябваше да става така, макар. Още едно. Изкриви се. Не, яко стана всъщност. Свори се. И общо взето трябва да стане така. Не баш като това разтеклото се. Че ли мога да насоча така. Кое в момента снимам? Това разтеклото се. Това беше. Нацапах камерата. Това е най-смотания начин да си направиш бисквитки за следобед на закуска. Аре, абонирайте се и чао!